Черноморе срещу Околотив Полив. Още един осмина финал в турнира за купата на България и още един равностоен Босек, поне аз така а, го очаквам. Защото и двата отбора са хем симпатични по-своему, хем изключително стойностни като състав, като потенциал и като треньори. Един срещу друг, Илян Ильев срещу Александър Томаш. И двата отбора знам, че могат да победят абсолютно всеки отбор в България. Имат високи претенции, несериозни претенции. Той е сезон, в вярно, с 4-5 точки, мисля, че с 4 е повече е по-напред в кастирането в а, първа лига. Но тук аз, когато става дума за турнирен матч, за мач във Варна, винаги имам едне едно на ума, много на ум, когато играе Черноморе много изключително стоеностен боец, изключително стоеностен турнирен боец, който не веднъж отстранявал и далеч по а, водещите тимове. Едно хикс и по 3,5 гола от мен. Изключвам двойката, защото си мисля, че около Тив порив много трудно би взел матча във Варна, като ви казвам, че много ми се върти в главата, че двобоя ще си бъде или 0 на 0, 1 на 1 или 1 на 0 с минимален резултат, но нека да видим какво ще се случи в събота на Тича.